Да, се редувам. От бързане си забравил каската. Къде ти искаш, ако излизаш извън пистата, трябва Помня! Я? Чакай да... После му? Браво. На нов мотор. Да. Ти, да не за някакви режим. Ще му подадеш и тръгва от ниските. Да. Усещаш ли вибрациите? Да, има вибрации, просто свикваш. Работи по-такъв малко е отпуснала така. Но електронно добре се чувства. Да. Теле? Цветката на газката.